Така, първо да честитя настъпващата нова 2010 година на слушателите на отдавна вече известното радио Тангра и да кажа, че за мен нова година е най-големият празник. Не съм религиозен и може би по тази причина го слагам на върха на човешкото тържество, ако така мога да се изразя. Много е хубаво това, че този празник се така отбелязва едновременно от цялото човечество и това някак се извиква от всеки от нас тая съпричастност, това, че заедно отбелязваме в едни и същи дни с малки разлики и до някъде в едни и същи часове това тържество кара всеки от нас да се чувства по-силен, защото не е сам, защото е с целия свят, защото дишаме заедно, всички ние, които обитаваме тази планета. Даже и националните празници, трябва да ви кажа, ги слагам след Нова година, защото те са много силни за всеки народ по-отделно, но Новата година всички ни сплотява, всички ни обединява с някакви хубави очаквания, даже и най-големите сърсеми, злодеи, черногледци, и те все пак посрещат Нова година с някаква надежда, с някакво очакване, че може би живота им няма генерално да се промени, че нещо идеално да настъпи, но достатъчно е това, че това, което те ще дочакат, ще бъде малко по-различно, малко по-приемливо и малко по-приятно за тяхното съществуване. Аз съм учуден, че обикновено всички българи, а мисля, че така са и хората по цял свят, свързват Новата година само с ядене, пиене, на здравици, разказване на войнишки казармени и ловджийски вицове, с хихохахи и проче. Разбира се, Новата година е при всичко веселие, но за мен тя е също и една равносметка. Всеки нормален човек, когато изтекат тия 365, че и повечко дни, всеки човек нормален иска да се върне към това, което е изминало, да види къде е успявал, къде е пропадал, дали е загубена годината, дали е направил поне една стъпка напред в нея, било в личния си живот, било в професионалната си реализация. И затова ще кажа няколко думи, казвам и за Новата година, като един водораздел, като един повод да се вгледаме малко по-задълбочено в себе си, защото никой човек не се познава достатъчно. Ние себе си не познаваме достатъчно, искаме да познаваме любимата си, новото си гадже, съпругата, за която сме се оженили само преди 2-3 месеца и така нататък. Първо, всеки човек се изненадва, не само от другите, се изненадва от себе си, защото сложна е човешката природа. Тя винаги може да изригне и да те накара ти самия да кажеш, как съм способен на това нещо, откъде намерих сили да бъда толкова велик, толкова смел, или обратно, откъде намерих сили да бъда толкова тъп, толкова така недосетлив и толкова несъобразителен. Искам да почна с хубавото, да поздравя българския народ за това, че той показа, че е милосърден, особено през последното така 3 месечи, ако мога така да се изразя. Бяха подпомогнати много болни деца с помощи, както винаги включваха се при всичко най-бедните, най-нямащите, защото те са най-състрадателните, най-отзивчивите. За щастие се включиха и по-заможни хора, особено от средния бизнес. Не се включиха само милионерите и милиардерите, защото те са бандити, разбойници и мястото им не е да се помагат на хората и на народа, а мястото им е в затвора. Друго нещо, което ви направи хубаво впечатление в навечерието на тая Нова година, да кажа, че се засадиха маслинови дървета в Кърджалийския район, ако не се лъжа. Така това ми направи много добро впечатление. Тая пустееща златна българска земя да може да се измъкне най-хубавото от нея. И от тук нататък да кажа на моите сънародници, че им пожелавам много неща, че са хора любознателни, обичат да пеят, имат чувство за хумор, но са много мързеливи.
70% от българите са мързеливи. Бавни, тутави, ритъма на 16 на 17 век, докато даже каже добър ден, се мръква и се съмва. И тия приказки, които само в България ще ги срещнеш. Ама чакай малко, бе, за къде бързаш? И нашата власт, и тя същата, и тя чака, и тя не бърза. Ама чай, бе, какво е това? Ние не сме безсмъртни хора, ние не живеем тук 100 години на тая земя. Ние сме само гости и трябва да живеем на възможно най-високи обороти, без, разбира се, да сме истерици, невръстеници, нали, и да препускаме като малоумни. Но ние нямаме темпо нашия народ. Темпо няма, производство няма. Така, властта също е напълно мързелива и безработна. То с заседания, то с съвещания, то е една говорилна, да кажа, в цял свят жените, които имат много качества и имат по-големи заслуги за възпроизвеждането на човечеството. Жените у нас са много красиви, има ги и другаде, но общо взето в целия свят те са много приказливи. Много, много приказват. Главата ти надуват. Трудно се живее понякога с тях. Всичките жени от целия свят и особено българките мяра нямат. Нашите жени, ама и казвам и по цял свят, обожават дългите обяснения. Тя почва от сътворението на света да ти разказва във всички подробности. Ама видях Пенка, беше на зелената спирка, ама там веднъж извидях един некролог на Пенчо Пенчев, ама ти знаеш ли, че е починал? И почва сега, той казва, добре бе, не го познавам, забравя. Не, ти го познаваш, ние веднъж като пихме боза на другата улица го срещнахме и той ти каза добър ден и така нататък. Това е страшно времегубство, от което е крайно време да се освободим и да мръднем напред, защото съвсем сме заседнали. Ама съвсем сме заседнали, казвам го с абсолютна чиста съвест. Сега, какво ще ми се още също така да кажа? Тази година ни донесе пак много сътресения по вина на медиите, а вероятно и на властта. Съвременният смят се е идиотил. Няма държава, в която да няма идиоти и те в отделни периоди да са повече от нормалните. Аз имам предвид сега тия идиотски, така наречени смъртоносни грипове. То не беше птичи грип. Сигурно само агнешки нямаше. Птичи, свински, лудата крава, бронхопнеумонията, японската, смъртоносната, така сега напоследък свински грип. Аз очаквам сега през новата година само до края на януари да се появи рибешки грип. За да се изкупи цялата ваксина, да се изкупят всички състояли стоки и буклуци на световната фармацевтична мафия, на която трябва да й се отреже главата от към врата с бичкия за рязане на глава. Да. Това е просто защото това са самозаед, това са жестоки, това са свирепи хора. Има хора, които умряха от страх да не умрат от грип. Живи и здрави, нищо им няма, ни са кихнали, ни са кашели, ни сополи са пускали. Обаче от страх, от това преекспониране, от това непрекъснато, то е натиск на телевизиите, нали? Ама пазете се, ама ще умрете, ама много, ама били умрали 10 души от свински грип. Абе миналата година умряха 5000 души от нормален грип, бе. Какво са 10 души? А дали са умряли от грип? А може са умряли от високо кръвно налягане, което не са си провелили. Лекарите прегледали ли са ги? Защото има и много небрежни лекари. Слагат и диагноза и веднага антибиотик или ваксина и маска за маската, да не говорим. Вече това е едно безумие. Да се купуват маски и да се показваме навсякъде, да учим да ходим на улиците, по улиците като малоумни с тях. Така. Дали са болни наистина от свински грип или от не? Това си е един от обикновените грипове, не от леките, от по-тежките, но далече не и от най-смъртоносните. Българина вече да спре да вярва на това, което му се говори, защото моите почитания към медиите повече ще похваля вестниците, защото те са по-критични и малко по-така обективни и по-умни в преценките, но 90 на 100 от телевизиите са на изключително ниско равнище, с което ще завърша. Приказва се без да се мисли, а влиза се абсолютно без да се подготвят. Така, не е нужно да се учат наизуст текстове. Великото нещо в телевизията е импровизацията. В момента да раждаш това, което говориш, но все пак психологически се подготви
за да имаш привид, че не влизаш в конюшна, а влизаш в телевизионно студио. Това е, драги ми слушатели. Бъдете живи и здрави, щастливи, весели, бъдете с високо самочувствие, с добро настроение, но бъдете и реалисти.